Продължаваме поздравите за Мади. Иска да поздравим мъженците, също така за тяхните кумове. Най-доброто фото, видео, Ан. И за Върбан. И за всички гости без изключение. Айде, Фадиес. За Мати чувам да говорите, че тарикатно забравяте. Всичко е постигнал, сам си издигнал, до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Мати ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват. Мати, Зоя! Че той обича си живота, добре се чувства всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си има, коли си има и жена му Зоя е до него. Има жена, къща малат и най-красивите деца. Яше Матисе, яше Зояче! От Зоя една пара пристига. И още една пара. И една пара са видеооператора, най-добрия. Чучи! За Зоя чувам да говорите, била е на върха, но забравяте. Що мати до нея, той ще й показва в титока как се снима. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. Но приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, от нищо нямам нужда от този свят. Има жена, къща пала и най-красивите деца. Айде Яша Мати, che pari упора и Зоя. Отсикнала ти баби сте, e lo vekeren et saben diken. O deveu tempo magueu, o deveu tempo magueu, e Zóia que matisque. O deveu tempo agosobino, o deveu tempo agosobino, e matisque. Ai, e Zóia te. Oia Zagila Baba, e Matiske Nama. Penela Mati Miromi e Zóia si modumo. Oi la che ci Nama. Pero mi asa penel tu meste. E Zóia za ovo ama. Madi che maga si un signo, madi che maga si un curto. Evo la. Evo la, živi, zdravoj.